Са големи само там по постовете групата. Ако искате турнири, ще ви покажа как се случва. Конкурентна лига, но винаги е била озлобена спрямо другата. Димитър, мисля, че всички го знаят, Димитър Марков, той просто не пожела да се изясни. Защо сме се събрали днес? Кой съм аз? За какво ще се говорим днес? И кои са хората сред нас? Ще направим един разговор днес, напълно открит, без сценарий, без цензура, в който ще засегнем една от най-наболените теми в интернет, а че всеки говори и обсъжда темата, че гейминга в България е напълно умрял. Дали това е така, ще разберем с времето, но лично аз, като човек създал една организация, започнал една организация с група хора в мобилния гейминг, смятаме да опровергаем, че не е така. Ще обхванем днес различни теми, каква е организацията, с какво се занимава, част от нещата, случващи се в българското комюнити. Те си говорим за темата със самата игра, хората в самата игра, какво се случва зад кулисите на самата организация, какви са ни бъдещите планове и какви хора са намесени. Днес при нас е един от шампионите на наша така наречена организация, която се води под името PFF България. Един от редовните хора и част от самото начало с нас, а именно Петър Радченков. Аз съм Петър, доста съм популярен, така бих казал, по добър или по лош начин сред FIFA мобайл средите в България. Някои хора ме недолюбват, други пък подолюбват. Да, тук ще е вметна самата организация, се занимава с мобилен гейминг, организация на турнири с реални хора в самата игра на eSports FK Mobile. Нещо, което прави по-различно цялата тази организация спрямо всички други версии, които са се опитвали да правят дори и зад граница, поне като част от това комюнити, което и хора, които следвам и съм комуникирал с тях, е, че при нас нещата са материални, с изградена структура и ранг система за всички тези събития. Начало за разговора, който към Пешо искам да попитам, в самото начало, когато ти чу за тези турнири, каква ти беше първата мисъл в главата? Това някакъв скам ли е? Нещо реално ли е? Случва ли се? Мисъл, как ти прие цялата тая новина за това, което беше тръгнало в тези среди? Ами виж, първоначално аз мисля, че бях изтървал един или два турнира и изобщо си нямах на идея за тях. Мисля, че Димо, който е един също от най-добрите, даже ако не е най-добрия в България на head-to-head, той ме е светна за тях и аз си казах, що пък да ни пробвам, нали? Разбрах, че с награден фонд, че има награди и реших просто да пробвам и да покажа, че наистина, нали, имам някакви дарби, заложби така на тази мобилна игра. Да, то горе-долу се сещам, беше може би повече от 2 години. Да, над 2 години беше сигурност. Тогава стартирахме нещата, мисля, че точно на майтап, ако трябва да съм честен, и тук ще вметна темата, как почна всичко, преди да продължа по тая тема, защото исках да те питам още нещо, но нещата тогава бях тръгнали просто на шега и някъде, мисля, че аз не бях в тази игра от FIFA 2017, може би, говорим пак за мобилна версия. Т.е. ти беше приключил с играта и да, преди 2-3 години реши да, нали, да... Изобщо не следях нито комюнитито на играта, нито какво се случва с самата игра. Бях много далеч от тази среда. Но някъде съвсем случайно попаднах в някакви сфери или може би в някакви социални групи и бях стеглял играта на много, исках да видя какво се случва с нея. Съответно бях доста разочарован за тема, която ще отворим малко по-късно, как се случват нещата през годините. Но тогава някакво момче ми писа, че организира турнири и реших да пробвам да видя какво се случва. Може би бяха няколко човека от различни лиги, хора и така нататък, но беше някакъв много голям хаос. Всъщност не знам дали не участвах в тези турнири, но вече наистина не помня кой беше организатора.
Имам някакво бего име, но не искам да казвам, защото не съм сигурен аз. Но беше някакъв пълен хаос. Имаше някаква оговорка с програми на мачове, хора, които си изиграха мачовете много бързо, хора, които пък не можеха да играят с дни. Беше някаква пълна каша, доколкото помня. Ами ако са в същите, в които аз участвах, да, беше си. То просто беше за спорта и така се правеха. Някакво подобие на организиране на турнири беше. Нямаше тази, нали, организация, както ти в момента я правиш. За следение, за въвеждане на резултати в програми и така нататък. Нали, ти по-късно ще говорим за... Да, то реално тогава, аз между другото, ако се сетя, тоже мога да цитирам точните думи, мисля, че беше след някакъв полезен скандал между хората там в чатовете. Мисля, че казах нещо от сорта, ако искате турнири, ще ви покажа как се случват ли нещо такова. Мога да се цитирам точно думите. Но това ще го проверя с времето, защото ми е интересно. След като почнахме там, ми направи впечатление, че бях поканен от и няколко, може би заради самата организация, от няколко лиги. Какво ти е мнението за българското комюнити в тази игра като цяло? Мнението за кое? За българското комюнити в тази игра. Българското комюнити... Виж сега, то... Нека да не се лъжим, по-голямата част е съставено от деца. Значи те малко лапешка работа си. Тук ще те прекъсна. Нека да изолираме темата с децата, а горе-долу да говорим за пълнолетната аудитория, с цел така, че за мен голяма част от хората, които играят тази игра, дори мобилна, мога да кажа, че са доста над 18 години и имат доста хора, но са с малко по-детско мислене. Да. Какво да ти кажа? Сега аз исках по принцип да направим една здрава и българска лига от всичките хора, цялото комюнити българско, разбираш, да може да сме така добри пред света. Защото знаеш, нали, класиране има, да славим... Говорим за ранкъп системата на самата игра. Системата на играта, да, и просто това ми беше идеята. Но част от това българско комюнити просто иска, нали, типично по-български да има вражда, да има кълги. Тоест балканския менталитет, аз може да не съм добре, ако ще... И накрая какво излиза, че аз съм направил цирк лигата и така нататък, след като, нали, пожелах да съберем всички в една лига. И оттам вече започна това с господата, които ще ги споменем, предполагам, след малко. Аз мисля, че тези драми, според мен, не са точно само от тая лига, а може би самото мислене и менталитета на хората. Това винаги го е имало. Това винаги го е имало с лигите. Винаги е имало конкурентна лига, но винаги е била озлобена спрямо другата. Няма го това приятелско отношение, разбираш ли? Много рядко. Да. И просто не е яко като цяло. Ние зачекнахме темата с драмата малко по-рано, отколкото смятаха, но така или иначе сме тръгнали. Защото фокуса ми беше първо да поговорим малко, да представим какво представлява самата организация. Нека се върнем на представянето на организация. Да, защото след, може би, началото, ако трябва да са честен, и аз също тръгнах да ги правя като на шега тези неща, но решихме, че аз реших тогава в началото, макар че имаше намеса и от други хора, които в началото искаха да се включат и те да правим тези неща заедно. Но тогава решихме нещата да са изцяло на светло. Тоест да не правим като масово платформи, масово организации и така нататък. Хора, поставящи някакви хора зад един вид анонимни профили, профили на самата организация и така нататък, а хората да знаят с кого говорят, с кого комуникират и да имат винаги обратна връзка адекватна на място и да знаят, че нещата, в които се включват, тяхните дори законови права са спазени изцяло. След което решихме да тестваме нещата с напълно безплатни неща, защото трябваше да запалим някакъв интерес към самите хора и да видим това нещо дали ще работи по този начин. Наложи се, тук ако трябва да отворим финансовата гледна точка, наложи се да финансираме стабилно неща, за да покажем какво смятаме да правим и с идеята, че това, което смятаме да направим, да е нещо, което може да се надгражда, а не да покажем най-доброто и след това се чудим как да го
да поддържаме това ниво. Тогава може би излезна и тази идея за изглаждане на тези неща. Но ти като човек, който бих казал, че горе-долу от самото начало се включи и видя доста реформи, дори с правила и така нататък в нещата, какво мислиш и за цялата структура на провеждане? Аз мисля, че структурата си е окей. Значи сега има неща, които наистина трябва да се избарат. Мисля, че ти искаше да направим нещо като общ чат, нали, като митинг. Да, тук първо ще вметна. Идеята на структурата е, че нещата се провеждат по горе-долу следния начин, като един сезон, който ние организираме, се състои от лига, минимум една, при достатъчен нужен брой хора, който е лимитиран като минимум, нали, се отварят повече лиги, от които чрез самото класиране се прави един общ турнир, вид, ако трябва да цитираме като структура, съвременни европейски клубни турнири. И там идеята беше, за да има някакъв минимум лимит от мачове, да е точно структурирано и този цял сезон се провежда в рамките на около 2 месеца и половина, според зависи. Но идеята беше и това, че програмата на мачовете се прави с цел такава, че хората повече са ангажирани. Тоест по-малко участват непълнолетни лица или да кажем по-неангажирани лица. И решихме тогава да направим програмата, доколкото помня в началото само събота и неделя се играха мачовете, което се правиха много така беше, да. Само събота и неделя, но тогава бяхме по-малко, значително по-малко хора бяхме. Сега вече след 2 години нещо, мисля да кажа, нали, смея да твърдя, че е доста по-голяма лигата. Ако трябва да говоря с факти, които в момента ще бъдат малко наизуст, мисля, че през турнирите до този момент в рамките на малко повече от 2 години са минали малко над 130 индивидуални играча. Да. Аз не знам защо и други хора не искат, нали, обръщам се към всички, защо не искат да се запишат за тези турнири, при положение, че, нали, по групите са много силни. Всичките казват, аз мога да дам този отговор или ти да го помислиш? Аз ти задавам на тези въпроса. Примерно на всички, които ще ни гледат, защо, нали, вие всичките се биете по градите, че сте силни, че сте най-добрите, не знам си какво, а в крайна сметка не искате да се запишете. Какъв е проблема, реално? Сега, според мен, тук не става дума, пак казвам, защото един сезон по принцип е, да кажем, с една минимална входна такса, която бих казал, че тук ще вметна и темата защо има тази входна такса. Тези входни такси на играчите, реално организацията не прибира нито цент от тях. Идеята е на тези входни такси е да покрие разходите за реалните награди, които бих казал, че са за доста високо международно качество и на българския пазар. Извинявай, че те прекъсна. Наистина наградите не са купите китайски и така нататък. Отдолу се пише, че са италиански, хубави купи, големи, тежат. Качеството е добро наистина. И наградите всичко е супер. Така, тук ще вметна, че фирмата, която ги произвежда тези награди тук в България, без да цитирам дадени спортове, първенства и така нататък, бих казал, че е една от фирмите, защото са няколко, която произвежда спортните награди за масовия български спорт. Тук не говорим, нали, конкретно било то само за футбол, или за плуване, или за лека атлетика, или за някакви бойни спортове. Бих казал, че доколкото съм запознат с доста от спортовете, доста от самите спортове произвеждат тези награди. Като цяло съм забелязал дори на места, в които съм ходил на реални събития, на окръжни турнири, било то по футбол в зала или там някакъв мини открит футбол, нали. Нямам идея как се водят точно, за да не кажа някоя глупост, но там съм виждал доста по-ниско качество дори на награди. Мисълта ми беше, че, нали, за да се върна малко по-назад, след като вкарахме тази вметка за самите награди, но защо хората не искат? Според мен не е толкова заради тази минимална входна такса,
Може би не и заради самите награди, защото знам, че има хора, които не участват за наградите в момента, а участват просто да са част от това нещо. Според мен, може би ги е страх да покажат какво могат. Или просто нямат уменията, за да застанат за думите си и да покажат това не е така или това е така. Точно уменията е заставането за думите. Значи те са големи само там по постовете групата. И затова се обърнах. Призовавам ги, нека запишете се. Да, както аз обичам да казвам и ще бъда малко по-вулгарен, това са виртуалните тролове. Да. Но тук възниква един друг въпрос. Ти как тръгна към самата игра? Не само към турнирите. И какво те държи в самата игра? Все още. Значи, тръгнал съм в играта да играя, защото първото съм страшен фен на футбола. Значи няма друга игра, която така да ме впечатли, нали, от останалите. Кога започнах да играя, мисля, че още първата версия, която беше 2016, 2017, не мога да точно да кажа, защото е било доста отдавна. Тогава даже не помня дали имаше лиги. На старите версии не, даже мисля, че бяха ограничени модовете. Да, беше ограничено. Мисля, че даже нямаше онлайн матчове, такива Division Rival. Просто беше една обикновена игра. След което вече започнаха, нали, да вкарват лиги, евенти. Мисля, че около 2017-18 бяха първите стъпки такива. И първоначално аз започнах в някаква лига, защото ти в началото не знаеш, нали, какво се случва. Някаква лига при някакви араби. Играх доста време там. Не знаех изобщо, че има българи, българско комьюнити, които да са, нали, заребени по тази игра. И в последствие едни момчета българи, даже не помня откъде ме намериха. Мисля, че се бяха панали с българска лига и аз там видях, че са българи и им бях писал в чата на играта. И те ми казаха, защо не дойдеш при нас, знаеш. Тук говорим, може би, за основаването на вече старата лига Best of България? Не, говоря още преди това. Значи, доста преди това е. Там още бяха въпросния Димо, Димитър бяха в морета, доколкото знам. България на 3 морета. Аз бях поканен от лигата Българската стена, България ново. И започнах да играя при тях. Те бяха супер момчета, играехме си. Там се запознах с, нали, виртуално се запознах с Валентин Мичев, който между другото е участвал в Игри на волята, да, сезон 4 мисля. 4 или 3? Не съм 3 или 4, Вален Сори, ако нали, да. Просто не знам кой беше точно. Но там се запознах с него. Впоследствие дори вече, нали, завързахме контакти, сме излизали на живо и направихме някакво приятелство. Но да, там започнах в тази лига аз. И вече няколко години мисля, че играх в нея, 2 или 3, когато... как стана това създаване на Best of България? В смисъл, прехвърлям тази тема малко по-напред, защото там има една тема, която ще обсъдим малко по-напред. Best of България, мисля, че тя е доста по-нова. Best of България се създаде преди 2 години. Нещо такова, 2-3, може би, когато започнахме турнирите. Преди това беше Great България. Питам от тази гледна точка, добре да кажем, че това е по-скорошното име, но състава на преди това, да кажеш, дали е основата на Best of основата, значи, точно така, значи, когато аз бях в тази българската стена, едни момчета от всички за България ме извикаха. Въпросния Георги, който отдеве, нали, си говорихме преди да почнем снимането. Ще отворим тази тема. Да. Те ме поканиха в всички за България. Това беше една лига доста стабилна, която аз не знам точно как се случвали нещата, но бяха се обединили с Great България. Аз вече губя даже имената как бяха. Лигата на Димитър, която беше. Да, тук може би ще намесим част от хората с имената. Да, извиняваме се за което, нали, не е с лошо. Поне не за сега. Да. Но там бяха обединени двете лиги. Всички за България и Great България, или не помня точно как беше името.
И там стана някаква разправия пак между Димитър и другите момчета, че ните крадяли от другата лига хората, отслабвали я. Тоест кражба на играчи от едни към Да, други. уж обединени, пък едната лига взима само силните, а другата остава с слабите. А тук ми е интересно, точно за това, което казваш, кой от кого се опитваш, така да кажем, да открадне играчи? Ами всички за България бяха като под лигата малко излъжи в този случай, а тези другата Great България... Не, говорим като имена. Като Защото имена, имената на вече... лигите на никой няма да им говорят в момента като нищо. имена вече не знам, то си имаше тогава админи, лидери, даже не помня кой беше лидер, но не помня наистина кой беше инициатор на тези неща. Дали беше Димитър? Да, имам нещо предвид за по-напред в разговора за това. Значи аз лично пожелах, тъй като бях активен и играех, да се присъединя към по-горното ниво, при другата лига. И те следователно ме взеха. Оттам нататък аз вече 6 години, 7 не съм мръднал от тази лига. Мисля, че толкова горе-долу играя. Лигата си е сменила няколко пъти името. Но основата и ядрото от хора си е едно и също. Мога да ги изброя поименно, но много ще стане дълъг. Не, няма нужда. Да, доста от тях вече се отказаха от играта, поради причините, които пак ще ги споменем по-късно, че играта е платена, не става понякога и така нататък. Интересно ми беше тук, за това питах, защото в момента, да кажем, примерно в социалните мрежи има една битка между две лиги, може би, не знам, честне на его, битка на надмощие, не знам как да го изразя по-точно, но човек, който е за последните 2 години организирал някакви събития с тия хора, съм забелязал конкретни хора, имало е толеранс към мен, че като човек, който е организирал нещата, съм имал някакви по-сериозни привилегии. Виждал съм как хора, които са били много по-активни от мен, са били изгонвани, други, които, примерно, не знам дали е било така, но поне с такива впечатления съм останал. В този ред на мисли, смяташ ли, че част от лигите, в които съм бил, знаеш кои са, говорим, едната е част вече от тази обединена, в която сме в момента, Велика България, където от нея също имам един доста, бих казал, добър играч, шампион, минал през нас. Ради? Да, говорим за Ради. Може би за участие в един сезон направи нещо, което много малко хора, или ако не се лъжа, друг човек направи. В смисъл, той тогава просто беше доминиращ яко. Да, тук за този етап няма да намесвам други хора, но подобрен е вече и неговия рекорд. Но от тази лига виждах един толеранс. Или може би по-добро приятелско отношение само за това, което правеха, не за това, което съм аз или което представлях в играта. Също след това ми се случи, след като се преместих в вашата лига, която тогава беше Best в България, преди обединението между няколко големи лиги. Смятам, че и на този етап все пак това го има, което аз не харесвам да е по този начин, но смяташ ли, че това нещо го е имало и смяташ ли, че хората, водещи тези лиги, поне доколкото ги познаваш, поне част от хората, са използвали организацията и самите турнири, за да, кажа един вид, предърпват свежа кръв хора, които играят. Тоест да им развиват лигите. Ами не мисля. Не мисля, че това нещо го има. Казвам го от тази гледна точка, защото ми е направо впечатление, че конкретни лица, където тук ще зачекнем след малко, виждам, че когато имаме някакъв успешен играч и не от тяхната лига, бързо гледат да го пресламчат, така да кажа, при тях. Но до този момент, пък преди това, като не са участвали, реално ги е нямало. Мисля, са нямал интерес към този играч. Нищо, че все пак се е представил добре. Някак си, как да кажем, преплитат ми се нещата. Не мога да ти кажа със сигурност точно, аз не знам, но мисля, че няма общо това
Според мен, ако говорим за в момента ситуацията, в която Не, хора изключвам последната ситуация. Тук според мен трябва да вметна, че визирам ситуацията и случките преди обединението на лигите. Защото може би в момента, когато няколко топ лиги са се обединили в една, не смятам, че това нещо го има по един или по друг начин. Защото реално масово играчите са от тези така, лиги. не съм се замислил на тези неща и нямам поглед на това, наистина. Тук тогава ще отворя другата, вече, Да. може би да говорим за тази драма. Откъде е тръгнала и защо е тръгнала. Поне според теб, дали това е актуална или вярна информация, не можем да знаем. Може би има някакви предположения в повечето случаи, но за прословута драма между двете в момента бих казал топ лиги в България. Обединението, което е между тези лиги и прословутата стара лига, която се смята за много стара, България Юнайтед. Според теб там каква е драмата, откъде е тръгнала, защо е тръгнала, защото според мен виждам в социалните мрежи, че има страшно много драми между тези две лиги или конкретни хора от тези две лиги. То по-скоро конкретни хора, то да. Може би от лидерите на лигите, те главно се ядат помежду си. Драмата, в какво ти кажа? Значи аз замисъла, защото реално излезнах аз инициатора на събирането, обединението на лигите. На трите големи лиги. Велика България, Best of България и България FC. Решихме го това нещо да го направим, не само аз, но според други хора, аз съм инициатора, както е. Решихме го направим, защото играта вече беше станала доста скучна и бяха направили така нещата, че да те отвратят буквално от играта. Говорим от към геймплей, сюжет, да, скучни евенти, едни и същи карти, те продължават да го правят това. Добре дошли в студио Respect Records. Тук вашите аудиомечти стават реалност. Търсих те, не разбирах, че това дори убива мен. Respect Records е комбинация от две напълно различни по рода си студия. Студио 1 е специализирано в записите на вокали, миксинг и мастеринг, а Студио 2 е изключително подходящо за записване на всякакви акустични инструменти, камерни оркестри, хорове. Сега ми беше преди малко да отворим темата за прословутата драма, която се води в социалните мрежи между сегашното обединение на лигите и лигата на България Юнайтед. Според теб каква е темата и на какво се дължи тази драма в социалните мрежи? Къде е тръгнала най-вече? Виж сега, това обединение стана, защото играта стана доста скучна. От към евенти, от към геймплей, едни и същи карти, буквално, така да го нареча, стана си помия. И хората започнаха да спират да играят тази игра. Стари играчи. Тоест от загубата на интерес между хората търсят някакво забавление като конфликт между хората. Не. Играта също така стана супер платена. Хората започнаха да спират да играят поради тези няколко причини. И нашата лига започна да става все по-слаба. Всичките започнаха да губят интерес към всичко. И имаше няколко човека, които казаха, айде да направим пък нещо. Нали? Нещо, труда да съберем с други хора, поне така да ни живнат чатовете. Защото всички имаме чатове на лигите и там си правим... Вътрешната комуникация. Така си дъра-бъра, приятелства, запознанства, социалната игра има там. И казаха, айде да направим, нали? Да пробваме да намерим други хора, да подсилим лигата. А то мисля, че не е първият такъв разговор, ако не се лъжа. Не. Че имало и преди имаше преди сме се мъчили да го правим, но не ставаше поради причини, че имаше хора, които не одобряха това нещо, но тези хора, нали, бяха справили да играят играта. И решихме да го направим. Просто за да подсилим интереса. Да се съберем с въпросната лига Велика България. Момчета са супер точни.
Казаха, окей, що да не играем. Бих казал, че това е моята бивша лига. Да, твоята бивша лига. Защо па да я направим една българска силна лига? И на мен това ми е целта от как съм почнал тази игра да играя и винаги съм искал да го направим. Нали? Всичките добри да играем в една лига. Най-добрите да са, които се открояват. Нали? Тоест с самото име, което е било на времето Best в България, да стане и като хора. Да, без, но нали, беше редно да се смени това име, защото те не идваха при нас, а ние правихме обединение. 2 нови лиги трябваше да са под ново име, не ставаше. Ами тук бих вметнал, аз в принцип съм напълно съгласен с това, защото по този начин може би името на една лига или на втора без значение, която идва към нали, конкретна лига, по този начин тя спира своето съществуване, докато друга почва да... В смисъл, другата си оставя като име. И по този начин, може би, за в бъдеще ще има конфликт на интереси от това нещо. Да, абсолютно. Което за мен не е правилно и едно нещо, като се почне наново, дори и обединено, би трябвало да е нещо наистина ново. Да, от самото име до абсолютно всичко. Просто така беше редно да станат нещата. Сега кой е бил за и кой е против, мисля, че до всички сме се допитали, които са нали, били в състава на старата лига и никой не каза, че е против това нещо, да има ново име. То винаги ще има и от двата полюса, така че... Следователно, да, събрахме се, всичко беше супер. Нямаше никакви проблеми, всички хора се опознаха и в последствие искаха едни момчета от една друга лига, България FC, които преди с тях сме имали драми. Драми да, от рода, тук имаше между другото да. На времето още една голяма драма между тази лига и нашата, която е в момента, т.е. преди обединението, но там така и не разбрах пък какво се случи, защото имам комуникация и има хора, които са също бих казал доста известни в интернет средите в тази лига, които на този етап няма да споменаваме, но и там откъде. Но може би нека да довършим първо едната драма, ще се върнем. Да, взехме тези момчета, нали, пак никой нямаше против. Питахме изрично за тях в чата и всичките казаха, няма проблем, нека да подсилим лигата. Да, но се оказа, че едно от момчетата, ти знаеш, не, може да се говорим вече с... Да, нека да се говорим с имена. Той имаше преди с нас... Граматиков или Граматиков, не знам точно как е точно ударението. Преди сме имали вземани-давани с него, поради причината, че се опитваше да е тарикат. Нали, но аз лично с него съм се изяснил. Но въпросният Димитър, мисля, че всички го знаят, Димитър Марков, той просто не пожела да се изясни с него, но в същото време той пък беше спрял да играе играта. И оттам станаха драмите, че той реши да изтегли играта, т.е. да се завърне в играта, вече след като ние сме взели решението да вземем тези нови момчета. Да, т.е. той се отказва от лигата, дали той реално самия основател или съвкупност от няколко. Т.е. той се отказва от собствената си лига, така да кажем, ако е била нали, негова или част от основата й. И след това той идва да държи сметка защо това се случва. Предположение, че той се отказва от това нещо. Така излиза. Той предварително си беше казал, че нали, с този човек не иска да играе в една лига с въпросния Кристиян, но нямаше намерение да започва да играе. Каза, някой ден ако реша да играе, аз никой нямаше друг против. Дори тези, които в момента избягаха в другата лига. Значи изрично са били питани за това момче. В последствие обърнаха палачинката и последваха нали, Димитър. Може би да ти каже, доколкото поне аз помня, може тук и да съм в грешка, точно от Димитър мисля, че тръгна на времето в социалните мрежи, че им викаха детската лига, някакви такива, мисля, че доста епитети им. По принцип, да, имахме причини, нали, така да се заяждаме с тях и дразниха ни, особено Кристиян. Знаеш, че... Въпросът е тук, нали, спортната злоба е базика и вече по-сериозна тогава програма. Не беше на базик. Наистина аз също съм бил в конфликт с него и съм го блокирал. Даже там сме стигали, но последствие просто осъзнах, че стана въпрос за една игра. И
нали, покрай твоите турнири се наложи пак да го отблокирам и да си въртим мачовете там. Той също е участник в, нали, на краси турнирите. Бих вметнал, че може би организацията пък до някаква степен и тези турнири доста пък обединиха хората от различни лиги. Може би самите хора се поопознаха, а не само като коментари в интернет. Да, то това си като едно малко комюнити между хора, които играят, нали, твоите турнири. И то реално не бих казал моите, бих казал нашите, защото организацията е всеки един човек, който е в нея, е основата на всичко. Да, въпрос на Кристиян, аз просто си изясних отношенията. Димо, който е лидерът на нашата лига, той също си ги изясни и каза, че просто загърваме всичко, нали, прегъщаме, каквото било, почваме на чисто и наново, но така някои хора просто... Но до ден днешен драмата в момента между така и да. Нашата, така да кажем, лига и новата му негова лига, мисля, че съществува. И дали е фактор на неговото присъствие, според мен е доста голям. Не, то по-скоро си мисля, че те лично към мене се насочват да ме дразнат, така да го нареча. Обиждат така просто да ме ядат, защото едва ли не аз излезнах лидера на нашата лига. Но пък нападките от към тяхна страна, доколкото виждам, не са само към теб, нали, в социалните мрежи, а масово към всеки един, който е от тази лига. Нали, дори визирам и себе си като последно време, човек, който взеха да намисли. Последно време почнаха и към други членове, но така опитват се мен винаги да ме намесат в онези постове, където ти казваш в социалните мрежи. Винаги има так да ме тагнат. И това по принцип може да се ограничи. Това го прави техния лидер, който наистина просто човек, който е зрял. Глупаво е. Тоест, че една драма е от нищо нещо, реално. Абсолютно, да. Глупаво е. Нали, вече базиците до една степен, след това вече става банално и не е интересно. Трябва да говорим точно за Марко в случая. Нали? Аз цитирам него и бих казал повече неща за него от тази гледна точка, защото имам преки наблюдения и прека комуникация. Като човек, който е участвал в турнирите, дори бих казал, че беше спечелил своята лига, в която участва тогава. Да, той добре се представяше. Но за сметка на това, пък след това излезна доста несериозно с другите си две участия. Там не мога да кажа, че след което започна някаква драма между мен и него, която аз до този ден все още не знам. И по негова гледна точка едва ли не той се изрази нещо от сорта: твоята организация, не, каква организация имаш ти, ти нямаш нищо, или нещо от сорта с някакви много глупави нападки, като може би тук бих казал всеки да си чекне в Google какво означава думата организация първо, защото тя организацията не е моя. Това, че аз съм най-отгоре в случая на стълбицата и може би обединявам тези неща, не ме прави, как да кажа, че е изцяло моя, защото тази организация съществува заради всеки един участник. Ако и няма тези участници, тази организация няма да има. Един вид, че аз съм нищо без самите участници. За това е организация, защото са много хора с обща цел. Да, абсолютно е така. Аз съм съгласен с тебе, но не мога да ти кажа. Това вече тези нападки по твой адрес не мога да ти кажа откъде идват. Там вече това е някаква лично ваша драма. Според мен е лично негова драма, на която аз не мога да получа адекватен номер. Не мога да получа адекватен отговор от тази гледна точка, защото няколко пъти, може би преди време, се опитах да питам, нали, да изясня самата ситуация. Но според мен това, което получах като отговор, беше само директни обиди, ако трябва да съм точен, доста груби изкази. Според мен човек, който няма какво да каже, може само да обижда. Но е въпрос вече на умствен капацитет, нищо лично. Но за мен до там му стига умствения капацитет. Ако смята, че по този начин пък ме е засегнал, жестоко се лъже, напротив. Но щом иска и аз да говоря за това, аз мога да го направя винаги, дори и пред хора.
Ами виж, може да поканиш и него на подкаст да видим. Ами аз нямам проблем да го поканя, но ако трябва да търсим пълния цирк, аз съм окей. Защо пък? И трябва да се подготвим добра, хубава финансова сума за... Аз също за... бих участвал в един подкаст с лидера на другата група. Така, другата лига. Винаги има възможности за отворена комуникация и идеи, така че общо за това, което го правим за всички. Да. Бих участвал в подкаст. Не знам, трябва да организираш с лидера на другата лига. Така да се решим нападките извън социалните мрежи. Да кажем, че имам някакви идеи за в бъдещето, но все пак не знам обаче дали ще приемат. Малко неща. така са по така, егото им е малко по на високо ниво. Като цяло за в бъдеще, ти как виждаш турнирите? Ами, за смисъл? Какво имаш предвид? Много хора казват, че играта, примерно, отива в канала, така да го кажем. Ами поради ред причини. Може би самата организация е зависима както от хората, които участват, така и от самата игра, защото все пак ползва чужд продукт, върху който няма пряко въздействие. Виж сега, тя играта, мисля, че от доста време е в кинефа, така да го нарича, е отишла. Но ние продължаваме да се играем. Аз не мисля, че нещо може да ни обърка за напред. Нямаме друга алтернатива, ти знаеш. По принцип, тук бих вметнал нещо, което до този етап дори не е оповестявано публично, като част от, така да кажем, самата организация. Има алтернативи. И в близкото бъдеще мислим да тестваме още няколко игри, които имат подобен геймплей, не точно геймплей, сюжетна игра, която е отново с футболна тема и така нататък, за да видим дали там може да се развият също такива неща и да се изгради още едно, да кажем, паралелно комюнити. Но там вече много зависи от самите хора. Кои игри смяташ, че? Тук говорим, че има няколко игри на пазара, като съответно едната е така наречения конкурент на eSports и футбола, едно мрежния PES. Има няколко версии, които са модифицирани версии, доколкото знам, едната от които е руска, която е на тотално принципа на, мисля, че FIFA 2019 с тяхния буквално геймплей, управление и абсолютно всичко. Има, доколкото знам, още една UFL, която на този момент не съм много наясно как стоят нещата в нея, но за да тръгне да се прави нещо, лично аз като човек, който трябва да тръгне да го организира, смятам, че трябва първо да се запознае изцяло с самата игра и как работи, за да мога да предоставя някакъв вариант, продукт или организиране на каквото и да е свързано с тези игри. И мисля, че имаше още една, която в момента много не мога да се сетя как се казваше, но там мисля, че вече е на много по-ниско ниво, която според мен на този етап не става за такива работи. Ами аз мисля, че за момента само и футбола може би е някаква алтернатива. Но разликата там е, че пък хората не я харесват като игра поради липсата на официални лицензии, доколкото знам от към отбори и първенства. Ами да, виж сега. Към играчи, доколкото знам, мисля, че имат някакви лицензии. Има, и да, играчи имат, но не знаеш как пише, примерно Манчестър Бул. Точно там в момента има отбори, които са с лиценз, да ти кажа. Има Манчестър Юнайтед. Да, те са спонсори, спонсорство имат. Но наистина сега игрите са си доста по-високо ниво. Но просто не знам. Те са затворили пазара за лиценз. Не знам защо така процедират с безхаберия просто има. Какво толкова много с годините да дразни в играта? И кое никога не промениха? Кое? Първо, че не е толкова достъпна. Не е достъпна за да си покажеш реално колко си добър. Ти за да си добър, тоест, трябва базата на играта не е на умения, а е фактор на съвсем други неща. За портфела. Повадиш, претопяваш се кредитната карта. То дори с така наречения pay to win не смятам, че пак би някой станал топ играч. Да, за топ играч не. Даже за топ играч иска
много игра, каквото да си говорим, просто иска да играеш, но те спъват понякога с тези лош геймплей, лоша връзка, знаеш как е. Но въпреки всичко хората пак остават. Играят, да, то просто си е едно зарибяване. Винаги е интересно как успят да задържат с толкова лош продукт, масово обсъждан, как успят да задържат толкова много Не мога да ти потребители. кажа, това е някаква магия. Аз лично съм спирал играта сигурно 3-4-5 пъти и след някакво време почва да ме чувърка и Значи, ако не трябва да отваряме бизнес и да знаем как да манипулираме хора, и спорт са хората, за да не отворят очите. Абсолютно, явно имат някаква врътка, за да го правят това нещо. Да, интересно. На мен винаги ми е било интересно, защото виждам масово хора, които са отказвали, след няма и месеца се връщали. Има хора, пък, които явно имат по-здрава психика и абсолютно, не са успели да се върнат до ден психика. днешен. Но може би интересна тема е наистина. Та ще видим. Очаквам да пробваме това нещо с други игри. А ти като човек, който може би и тук официално бих поканил като част от старта на това нещо за изграждане, би ли се включва? Абсолютно, да. Аз съм винаги готов да пробвам нещо ново. Така че бъдеш ме и готова. Ще го пусна официално, не мога да гарантирам точно кога е с конкретна дата. Но да се надяваме, пак казвам, да се надяваме, че сега, мисля, че септември месец ли ще има апдейт или то още не е официално на FIFA-та, на FC всъщност, то вече не е FIFA. Доколкото той има много разногласия и ако трябва да сме честни, не можеш да вярваш на нищо, докато те не го обявят официално, независимо, че излиза много често вътрешна информация публично, но може би според мен повече клонят везните на това, че играта няма да бъде рестартирана и ще бъде на принципа на други версии на играта в други държави. Ами добре, поне тогава се надяваме да пуснат нещо, за да оправят този геймплей, да се стабилизират играта. И... Според теб за последните може би 4 години, дали е правен геймплей? Виж сега, той простичко, само малко сървърите да се оправят, връзката. Дали го искат? Защо да не го искат? Аз просто не го разбирам. Каква е логиката да не го искат? Да не им играят, да се отказват хората. Точно за това коментирахме, че как го правят с толкова лош продукт, с такъв голям интерес. Пуснаха този апдейт с тези плейстайлове. До онзи ден старите карти, примерно Best, Кварацхелия и така нататък, те буквално днес как ги пробвах, те са за кош. Да. Карти, които примерно не са free to play, пак трябва да си платиш някакви средства. Замислял ли са, че дори с тези новите плейстайла, както говорим, че вече ги въвеждат визуално и така нататък от оригиналната игра, говорим, не мобилната игра, говорим за конзола версията и PC версията, че тези неща винаги са ги имали, винаги е било така и с новите карти са били буствани, но просто сега го показват пред хората, че го има. Като част от уж, че е нещо ново. Не знам да ти кажа, не мисля. Мисля, че има промяна в самото поведение на картите. Освен, че леко барнаха и самия геймплей, доста е по-различен. Като всеки апдейт. Да, но някакси наистина стои самите ситуации вече не са така заучени, разбираш. Примерно биш финес и винаги отива в... Да, сега или вече... повечето ситуации при центрирания защитника да изчисти върху неговия нападател. Да, има някакво съвсем леко подобрение, но самата връзка в мачовете е просто пократителна. Но въпросът е тук дали зависи от тях или от самите потребители за самата връзка. Виж сега, то... Отговор, който никой не знае. Зависи от устройства, зависи от интернет доставчик, предполагам, и така нататък. Аз лично от 2 устройства, едното ми е по-слабо, другото ми е по-мощно. Има си доста разлика. Да, нормално си. Да, и съветвам всички, които играят хед, да се намалят просто настройките на минимум. Няма смисъл, оставете само фреймрейта да ти ви е малко по-висок. Другите работи са ви супер излишни. Играта върви по-добре. То според зависи. Между другото, аз съм забелязал, че масово хора се записват мачовете, докато играят. Гледат да има повече екстри, по-добра графика и така нататък, защото все пак се записват мача. Само се претоварва самото устройство, почва да лагва и така нататък. Минимални графики с по-висок фреймрейт
и всичко е окей. Аз просто се родих от както почнах да ги правя тези работи. Стига да има кой да ти ги каже, като съответно, абсолютно, както да. ти ги предаваш нататък. Но както казваме, по-добре в тези групи, нали, на комюнито да са хапими да седем, вместо да си помагаме. Виждаш, че... Според мен никой няма да има оправя на това нещо. Колко да се опитват дадени хора да се обединяват. И бих казал тук, че според мен има хора, които начинът им на мислене е такъв. Просто той сутринта, както обичам да казвам някой път и пред други хора, той сутринта първата му работа е като се отвори очите да мисли каква драма ще направи някой. Има го и това, да. Явно с това се хранят просто такива хора. Така е, да. За жалост. Какво ти кажа? Продължаваме напред, както е казал кобрата. Пътища са много, всеки има правото на избор. Да, нито карам някой да играе в нашата лига, просто да няма драми. Драма винаги ще. Да, това нека. Аз нека се върнем пак на лигите. Аз си имам уважението към другата лига. Просто ето тези излишни дразнения може да се спестат. Не мисля, че едната лига е много по-добра от другата. Е така, значи двете лиги са на кантар в момента. Според мен има тук едно правило, в което поне аз съм го забелязал не само в смисъл това комюнити. Може би когато има някакви дразги между дадени лиги, между дадени отбори от хора или там, как да кажем, вътрешно комюнити на дадени играчи, може би са на принципа от този на това, че когато един от, да кажем, примерно нашата лига мрази друг от нашата лига, това означава, че цялата нашата лига трябва да го мрази без да го познава този човек. Или да го обижда, или там да се държи неадекватно. Тук до някъде си прав. Някой като почне да насажда по някой омраза и почват лека по лека всичките да го... Често ми прави това впечатление, че масово хората не се познават, но въпреки всичко буквално се мразят. Да, абсолютно. На базата на какво? На това, че някой друг не го е харесвал. Не мога да ти кажа. То така излиза. Да. Че когато някой група не харесва даден човек, почва да настроя другите срещу него. Да. Пак е въпрос на устен, като седа да ти кажа дали ще се подведеш на тази информация. Поне аз така си мисля. Просто не трябва така да имаме его. Който и да е. Включително и аз. Значи, мисля, че със всеки може да се разбереш, да седнеш с разговор. Не говоря само за играта, в принцип живота е така. Тръгваш, правиш разговор. Въпросът е дали имаш топки да седнеш да го проведеш така. Загърбваш някакви стари вражди, драми и така нататък. Изясняваш се и продължаваш наново напред. А според теб нашия приятел в кавички Марков може ли да загърби такова нещо? Защото аз не вярвам. Той е по-особен. Така ти кажа. Той просто не може. Да ти кажа ли според мен аз как смятам да се реша проблема и как съм се решил проблема? С неговата драма или т.е. нашата драма, не знам. Може би неговата драма, защото аз не съм наясно откъде идва и защо е. Реших просто да блокирам всякакви негови социални контакти. Не виждам нищо от него, не получавам нищо от него. Може би това е начин да не му се обръща внимание. Виж, аз колко години вече играем заедно, винаги сме в къвгати, знаеш. Но нашата къвга е малко странна такава. Тя е се хапане, никой на никой не се разсърди. Студиото разполага с прекрасен концертен роял Штейнграбер, инструмент от най-висок клас, притежаващ прекрасни акустични свойства. Това е тест за душата ми, пътен план. Обвиняем или жертва съм твоя капан. Ще отида направо. За мен Цецо е първият истински професионалист, с който работя. Той успя да ми влезе под кожата заради факта, че обръща адски много внимание на детайлите, така както и аз правя. Studio Record is really a place that every artist out there need to visit, you understand? Be it the popular ones, the famous ones, be it the upcoming ones. So it's a place to visit and you will never regret being there
So it's really amazing, and I felt good. I mean, it's a blessing meeting Tetu, and it's a blessing working with Respect Studio. Няма да спра и не мога и да отричам. Не познавам част от теб, която да не обичам, а в сърцето ми е пуст замък. Какво да ви кажа, хора? Работата с Цецо е нещо невероятно. Едно е да работиш с битмейкър, друго е да работиш с битмейкър, музикант и определено много голяма душа. Това е тест за душата ми, пъклен план. Обвиняем или жертва съм твоя капан. Ще отида направо, да се предам. Съвестта ми е чиста съм за. Ние с него играем от 5-6 или повече години, вече не знам, и знаеш, че нашата връзка е малко по-особена, така игрова, и винаги се хапем, но нямаме до сега нещо да сме се, нали, скарвали и така нататък. А при теб явно е различно положението, не знам защо, но не си само ти, той е просто малко по-особен. Ами то реално аз не знам откъде стана цялата тази драма, ако трябва да съм честен, защото още той беше в чатовете, имали сме преди някакви разговори, да, споделял съм му някаква информация, до която съм имал достъп по един или по друг начин, но може би или е била погрешно разбрана, или може би в момента е публично грешно извъртяна. Защото, ако трябва да съм честен, да, една от темите, които той в момента постоянно коментира публично и се опитва да ме засегне с това, че едва ли не аз съм дал някаква грешна информация, че имам връзки с дарени компании, дарени организации, които няма да се споменавам в момента. Да, може би имам някакви връзки, да, може би нямам. Въпросът е, че аз мога да докажа по един или по друг начин нещата и да застана зад думите си. Въпросът е той дали може да го направи. И на базата на какво ги казва тези неща. Или може би за това, че аз съм му бил винаги на контра в лигата, или съм си казвал нещата, които не ми харесват в самото организиране на някои неща. Нямам идея, но може би оттам тръгват нещата, но като цяло нямам наистина никаква идея. Не мога да ти кажа честно. Мен ме издразних него това, че просто не знам дали искаше да ме дразни за това обединение, или не знам каква му беше целта, но просто всеки дневно той ме ядеше мене, а това обединение не стана само заради мене. Многократно ще го кажа, мисля, че на всеки от старите членове съм го казал и не само, че в нашата лига не действаме така самосиндикално. Винаги се допитваме един до друг. И нашия лидер е Димо. То в случай е нормално все пак. Да, той си е един от най-старите играчи, един от най-добрите играчи. И бих казал човека, водещ нашата ранглиста в организацията, да, с най-много награди и най-добри постижения. Той си взима решенията, нали. Аз може да съм предложил някакви неща. Много хора са участвали в тези решения и просто тази лична нападка към мене, и не само от него. Всичките хора, които издърпа дали те сами си тренали, всичките казваха на мен, ти еди си какво превърна лигата, била цирк, била с деца. Аз не мисля, че колко деца имаме в лигата? Даже имаме ли деца? Не знам, ако трябва да смятаме непълнолетни хора, но може би има някакви лица между 16 и 18 години, но може би се броят на пръстите на едната ръка, но... Примерно всичките хора, които въпросният Кристиян доверим, ще са доста по-големи от мен, от Димитър и от така. Доколкото знам, Кристиян тия дни, ако не се лъжа, трябва да направи 18. Да. Нали, може да говоря и някакви празни приказки в момента, но с такава информация ми се върти в главата в момента. Но пък за мен това не са деца. Сега в крайна сметка той може да е непълнолетен, но 16-17 може да има някакво детско мислене или да доизгражда характера си. Макар че има хора, които на 16-17 години мислят по-добре от 30-40 годишни. Ако трябва да сме честни. Тук да не зачекваме тая тема, защото тя е много обширна и неподходяща случай. Не знам, там също има някаква драма между тях двамата, но Димитър едва ли не се обиди, че
Кристиан е Тоест, че той няма контрол върху нещата. Да, не точно, че бил завзел едва ли не лигата ни, някакви такива, че едва ли не той ни казал какво да правим. Някакви... Но между другото, в интерес на истината, тук ще върна малко по-назад в по-ранен етап от разговора, в който ти казах, че т.е. те попитах, че според теб дали дадени лиги не използват организацията като част от хора, които да привлекат, като видят, че се представят по-добре. Защото и в момента има един такъв, как да кажа, може би е по-точно съвпадение. Не знам дали е факт. Но масово хората, които идват, новите хора, в дадена лига, в която дори в момента аз съм в момента, масово хората са винаги малко по-добре представили са в турнира и в един момент следващ, нали, в турнирите и в следващия момент те идват в нашата лига. Нали, просто едно такова съвпадение. Дали е факт, не мога да кажа, но просто винаги така ме е направо едно такова впечатление. Примерно хората на християни и така на християни. Да, примерно, но тук вече, нали, може би съвпадат повече нещата с самото обединение. Но не чак толкова на това, но просто ви прави някакси така едно впечатление. Виж, поне пък в лигата събрахме почти всички меса, които играем турнират. Да, много са малко от хората. Тук може би стана повече вътрешен турнир, отколкото... Да, което е добре, защото ти знаеш как мачовете може да играем в лигата. Доста по-добре, отколкото приятелски. Знаеш, има проследяемост на матча, но пък запис. В интерес на истината, тук ще прекъсна, в интерес на истината пък това отваря малко повече врати за самата организация, защото има повече достъп до видеоматериал, в който може да направи нещата малко по-публични. Макар че организацията не държи чак толкова много на тази публичност, а повече на самите хора, които са вътре в нея. И може би това би помогнало за повече материал, като са в една лига. Възможно, да. То реално, защото в момента, примерно, ако хората са от различни лиги, ти нямаш прак достъп до видеоматериал, който може да е адекватен, говоря, нали? Знаеш, че измами стават много така. Нещата са онлайн, все пак да не забравяме. И нещо, което между другото много често се е налагало да се променят дадени правила за провеждане или начин на провеждане на дадени срещи, е стигал точно заради това, че масово хората не разбират, че това, което правим реално е онлайн. Ти няма как да имаш 100% контрол върху всички събития и да следиш всеки един. Това може да го направи собственика на играта по даден начин. Но не и хора, ползващи играта. Абсолютно. Аз даже бих се радвал, бях казали на Димитър и на други хора, въпросните от България United, който искат да заповядат да дойдат при нас да играят. Ако искат, можем да се съберем. Но то няма лошо в това. Предлагам се го, но не може. Тази лига е свещена. Въпросът е тук нещата дали са на его или за мислене за обща кауза. Просто ми беше интересно да видя там. Те казват, ние сме много добри. В кое? Да, елате да играем. С нито един не съм играл там. Аз хед матч. Играл съм, но винаги където съм се падал, съм ги бил. Мога да изкарам скриншоти и така нататък. Но никой не каза, айде, аз им предлагам, ето, заставам се с уменията, искам някой да дойде да ми покаже, че е по-добър от мен, от Димо. Като не съм защо избягва това? Защо съм... не мога да ти кажа. Ние мерим с лигите по някакво активити. Всичките знаят какъв е формата. Активити. Нещо, което реално не зависи изцяло от лигите. Не, зависи от свободното ти време. И сега лятото, онзи ден видя как се бият по гърдите отново на пост, което е пълна глупост отново да играш тези постове. Лятото хората нямат време. То не, че нямат време, но предпочитат да правят други неща. Ходят на почивки на морета и така нататък. Да, играта не винаги е най-важна. Едно клише, живот в играта или живот извън играта. Точно така. Нормално да са по-напред от нас. На есен с песен. На есен с песен. Ще пробваме наново. Но това е глупо, защото в самия формат на лигата е... На играта, то не на лигата е... Да, ама тук каза да пробваме наново, да пробваме какво? Да пробваме да се мерим. Сега няма какво да се мерим. Ние в момента се почивка. Те ако живеят в играта. Не, по принцип няма смисъл. Но е така за спорта, ако ни стане скучно играта, отново що па да не. Тоест един вид стимул за това... Те явно си мислят, че ние това обединение сме го направили, за да можем да се докажем, че сме по-добре от тяхната лига. Въпросният Павел даже мисля, че беше писал пост там в групата на Фейсбук. Павел, предполагам, това е човек от... Павел е лидерът на България United. Ясно.
той беше писал веднага с обединението, така и така, смехотворен пост, как сме се събрали, не знам си колко лигите да ги минем. Той си мисли, че той е фактора и главната причина. Явно продължава да го мисли. Хората Той се беше писал даже на самия пост, който заповяда и се чувства отритнат или нещо такова, да заповяда в нашата лига. Нали? Който нещо отритнат от нас. Той си мисли, че ние сме били сега в нашата лига. Някакви такива негови си интересни. От това, което виждам, може, то реално може да има его навсякъде, дори не само при нас. Но според мен, как може да обвиняваш някой за его, при положение, че ти показваш пълен егоизъм социално навсякъде? То не само егоизъм, то просто... Малко работата на крадеца. Тези бегалците, които избягаха от нашата лига, защото сме превърнали в лигата в цирк заради един човек, заради въпросния Кристиан. Значи един човек изгони 10-11 човека. Опитвам се да ги структурирам и максимално по реални неща. В смисъл, че реално, примерно, имаш си Лига първенството, имаш си имитацията на евротурнири, нали, навързани са ти нещата, като има повече хора, имаш и спадащи и скачващи. Отделно, примерно, шампионите, така сме го направили, защото това не сме го говорили до сега, но шампионите така сме го направили, че отделно ще печели купа, отделно ще печели медал, нали, топ 3 се печелят медали. И отделно ти му даш още един по-голям стимул, му даш безплатно участие в следващия сезон. И накрая, нали, идеята е, че накрая дори шампиона, който е в самия турнир и шампиона, който е в главната лига, нали, защото те са, да кажем, примерно главна лига, където са събрани най-добрите играчи с времето, нали, които са по-слаби, те изпадат в по-долната лига. И там идва нова свежа кръв с, нали, по-добри играчи, които и става по-висока конкуренцията. И идеята е, за да се стимулират още повече тези играчи, шампиона, който е на топ лигата и шампиона, който спечели, нали, турнира, да им организираш една супер купа. Тоест те играят един матч директно за купа. Нали? Още едно нещо, което бонус. И идеята е всичко това, като го направиш, чрез тия такси, идеята на тия такси да могат да покрият тия разходи, плюс транспортните разходи. Има 3 купи големи, нали, така, една дивизия, една за дивизия, една за пролига, една за шампиона, за шампионска, така да кажем, нали, имитацията ни на шампионска. Да, просто да обясним всички какви са наградите. И вече супер купа, която зависи, ако това са примерно различни хора, който е шампиона на пролига и на турнира, играят в индивидуален матч директно за супер купа. Да, имаше и бонус наградите, които са за голмайстори, за допуснати голове. Да, това са вече бонус наградите за всеки един, който е награда за цялостното участие в целия сезон. Той ги влага в... Няколко си мисли, че той си прибира пари в джоба, не е така. Днес на купите са... Аз лично съм ги проверявал в интернет, са по 100 евро. Вече не знам, може да са поскъпнали. Ако трябва да сме честни... Аз мисля, че Димо има една, която беше на зимния турнир, която е... Димо в момента е човека с най-редките купи. Купи, които никога не са били давани втори път. Мисля, че той ги има всичките така по-специални. Да. Аз сега като се замисля, мисля, че той е единственият даже, който ги има тия различни купи. Костадин... Той нямаше ли някаква ли? Той имаше... Ами не, то тогава имаше, при него имаше едно, как да кажа, в началото имаше едно малко неориентираност и от към нас. Защото различни, не искахме, примерно, едни и същи хора като печелят, нали, което беше, може би, грешка в началото, не искахме, когато един и същи човек, защото е имал случай един и същи човек печели един и същи турнир или една и съща лига постоянно. И ти да му даваш една и съща награда. И тогава тествахме нещата, като всеки сезон въртяхме наградите. Тоест всеки да може да има различни. Но може би това беше грешка и след това решихме да променим това, като за всяко едно нещо да си има точно определена лига, т.е. тази купа да е символ на дадения турнир, а не толкова, може би, разнообразието. Но бих казал наистина, че той имаше най-много редките от редките купи, като се замисли. Костадин, между другото, за пред всички е доста добър играч също. Един от участниците... Той подобри рекорда на Радия, мисля. Да, мисля, че завърши сезона май дори без загуба, ако не се лъжа, или може би с една, но пък също, ако трябва да вметна, Костадин Керацов се казва човека. Това е човека, който участваше в предаване до фора, ако не се лъжа.
Не знам докъде стигна там. Постигна също там някакъв рекорд, мисля. Тоест, сам го казано и не знам в предаването ли го споменаха, че рекорд за най-много познати футболни отбори, мисля, че беше. Аз не знам коя му е темата. Ако трябва да съм честен, не съм запознат много с самото предаване, но позна доста. С неговия партньор познаха двамата супер много футболни отбори. Мисля, че е интересна също тема много за добър разговор. играч, но самата игра и него отказа за жалост. Просто Между другото, точно за него, след отказването му, сега той си има негови причини и така нататък, се знае най-добре. Аз лично му предложих да стане част от стафа на организацията, като човек допринесъл за нея. Нали, вече негов избор. То времето ще покаже. Да, нека се върнем на Павел. Темата за Павел, да. Темата за Павел и за България Юнайтед. Не знам защо Павел мислеше, че това обединение е направено заради да гоним тях. Просто направихме да се съживим лигата и да стане по-интересно. Това обединение можеше да стане с тях. Аз неколкократно съм го питал него, но той просто избягваше темата ли, не знам, оставаше ме на син. Мисля, аз ако трябва тук да се опитам да коментирам темата, защото аз не съм и много наясно, пък и в крайна сметка не познавам пряко хората, за да имам някакви преки наблюдения и да дам някакво напълно адекватно мнение. Но според мен това са хора, които може би се мислят в неща, които не ги касаят, или си мислят, че ги касаят, но то реално не ги касаят. Нямам идея, но не мога да намеря тази логика, ако трябва да съм честен. Нито за самата драма, нито между тези две лиги, нито преди това. Но общо взето пък нещата винаги се въртат около едни и същи хора и винаги едни същи хора са на аз имам чувство, че просто за да е интересно и ние същи хора трябва да се джавкат в въпросната група и да се поддържа някакво такова състояние на не знам на какво го нарека. Не знам. И ние ползваме Фейсбук главно като комуникация, ако трябва да сме честни, но не искам да цитирам платформата, защото трябва да я сравня с една друга. Не мисля, че което също не искам да споменавам даже. Не мисля, че има някой лош от тези момчета. Не мисля, че в бъдеще не бихме могли да играем заедно. Така че нека малко замислете се, аз към тях лично се обръщам. Излишни са тези работи. Може да играем заедно по принцип, просто стига егото. Въпросът е дали хората са дорасли до тези неща. Егото е високо. И може би ще ти кажа тук защо мисля, че не са дорасли и може би обществото и самото комюнити не е дорасло, както не само в това нещо, но е един малък пример за това нещо. Много пъти сме се опитвали и ние като част да организираме някакви неща, нещо ново, нещо различно, нещо разнообразно, нещо с повече смисъл за нашите участници, дори и за нови участници. Но всеки гледа едно такова, как да кажа, в смисъл безинтересно е. Някак си имаш чувство, че не са дорасли за това нещо, което ти им предоставяш. А реално ти не го правиш с цел, с лоша умисъл или с някаква лоша цел. Да. И много често дори са ни казали, както имаше на времето преди няколко месеца. Заради тези драми между лигите бяхме решили да направим нещо, ако се сещаше експериментално с Team Wars. Да, което... Искаха да се докажат, дадахме възможност публично дадена лига да се изправя срещу друга лига. В директни турнири, пак с реални награди и всичко. Всички избягаха тогава, ако трябва да сме честни. В следващия момент се замисляш как да им дадеш нещо хубаво на тия хора, като те не го заслужават. Но пък не можеш да оставиш хората, които ги заслужават. Абсолютно. Вижте сега, аз лично нямам лошо чувство към никой. Това, че сме се хапали там, винаги може да се помирим. Надявам се и ти някой ден с Димитър да са така с разговор да се оправите отношенията. Аз трябва да съм честен с него, нямам какво да изяснявам. Аз мисля, че съм казал каквото имам да му казвам. Оттам нататък той дали го е разбрал или не го е разбрал, проблема си е негов. Аз лично към никой, абсолютно никой. Тези неща са малко пресилени, където всичките ги мислят. Глупости са просто, така да го кажа. Да ги загърбим вече тези теми за лиги и така нататък. Кажи какво предстои в турнирите. Нещо замислил ли си? Какво ново? Нови неща, по принцип, ако трябва да съм честен,
винаги е имало нещо ново и винаги може да се вкара нещо ново. Но трябва да се прецени дадената ситуация, кога е удачният момент, дали мога да го вкарам това нещо. Както казах и по-рано, дали това общество е озряло, за да го получи това нещо. Нови неща може би ще пробваме да отворим разнообразие с още няколко игри. Нови неща, друго ново, което смятахме да направим, т.е. да пуснем вече беше пуснато, но не е пуснато, беше един вид челендж към хората. Като дори към участници, дори към индивидуални играчи и така нататък. В който челендж щеше да е с една символична парична награда, но не знам дали ще има интерес, но може би ще го пуснем, за да проверим. Идеята беше, че на един рандъм принцип, примерно ти решаваш да участваш в самия челендж, програма ти определя определен брой челенджи, в момента говорим принципно казано, нали, за да добиеш някаква представа, примерно имаш право на 10 челенджа, от които тези 10 челенджа имаш минимум, които трябва да изпълниш. Тези челенджи, идеята беше, нали, от тези примерно минимум брой челенджи, какво представляват? Да кажем, примерно ти се падат, трябва да изпълниш дадено нещо в матч срещу друг опонент, да направиш нещо, примерно да си вкараш един автогол и да обърнеш матч срещу опонент. Нали, различни предизвикателства. Като това беше идеята да е изцяло на пълен рандъм, както обичаме нещата да са ни на пълен рандъм в цялата организация. Било то за турнири, за жреби по време на дадени събития, които се случват, защото според мен пълния рандъм е наистина най-честното решение за разпределение на каквото и да е. И може би това е нещо ново, което се опитваме да вкараме. Другото ново, което е това, което правим в момента, те първо стартираме. Да, първоначалната идея беше малко по-различна, но нали, от това, което обявихме преди време публично, но нещата така се стекоха, че понякога нещата се променят в движение. Сега сме сезон 5, мисля? Или сезон 6? В момента се провежда сезон 5, който е малко по-специален и може би е един от ретро вариантите, който беше с една цяла обща голяма лига. Което е нещо, което беше първия път, ако не се сещам. Не. Да, точно така. Първия път мисля, че беше една огромна голяма лига, но малко ретро вариант. Сезон 6? Чакаме ли? Сезон 6, всичко зависи от теб и играчите. Не само от всичките. Аз за това пак искам да прекана всички, които се смятат за добри, да ме бият мен. Аз си заставам зад купите, които ги имам и за постиженията, които съм правил, да бият Димо, който е по-добър от мен. Да бият Костадин, ако се върне в играта някой ден. Аз се надявам, че ще се върне. И така нататък. Има още много добри. Борислав, Валентин, Алберт и така нататък. Кристиан Ванко, който е един от най-добрите ютубъри сега. Няма как да му го призная на момчето, че просто е... може би е най-големият ютубър, свързан с тази игра. С игра, да, към гейминг, да. Той също е добър. Нали, с него сме имали драми, но който иска да се изправи срещу нас, всичките тези, които ги изброих и не само нас, запишете се в въпросния турнир и покажете на какво сте способни, не само да пишете по групите. Аз така. Той е право на личен избор, ако трябва да съм честен. Не прекалвам просто. Аз няма да преказвам. Така се доказва колко си добър, защото тази игра, за да си добър, се показваш на хед. Хед то хед. Другото, знаете, сила на отбор, ВСА, там. Те върса так. Сега като цяло, ако трябва да съм честен, имаше по едно време, където можехме да определяме един вид като, как да кажа, крайна мярка за разпределяне от дадени срещи на върстак, но според мен там нямаше да е много честно, защото хората не винаги имат равностойни отбори. Не, там всичко зависи от отбора. Всичко зависи от това да си организираш атака, защита и така нататък. Това там вече си доски, така че
Приканвам всички, който има желание, запишете се. Аз лично няма да преканя никой, само ще им кажа. Ако не можете знам, да пишете, покажете, че можете и да играете. Така, аз ги приканвам срещу мен да се изпратят срещу тези, които са, смятам, Всеки най-добрите на хед в България. Няма да върнем абсолютно никой. Даваш толеранс за много неща, може би там ти е грешката. Да, между другото, когато имаш двама министър- човека са ме критикували много, че прекалено много толеранс давам към някои неща. Но пък, в крайна сметка, бих казал, че трябва да сме хора. Така е, но някои хора не разбират. И просто... Когато нещата прекаляват, според мен, вече наистина трябва да се действа малко по-строго. Но, да, учим се взаимно. И ние като организация, играчите, като цяло, всички сме едно цяло. Искам да кажа също така, че който има нещо да каже, може да се нието на този стол и да Всеки се е добре дошъл. притеснява, да поговори за нещо за играта с Краси, да се изкаже мнението и така нататък. То след такъв разговор и може би леки нападки към конкретни хора би трябвало да им се хвърля ръкавицата да Виж се сега, защитят. да. Аз нападки никой не се напада, аз изказах мнението. Нещо на лошо чувство към никой нямам. Даже си мисля, че след време нещата ще се подобрят и това, което съм го мечтал и съм го замислил така да го кажа, да играем всичките най-добри в една лига, ще се осъществи. Според мен ще се остане мечта, но пък все пак ще е мечта. Не знам. Дано да не. Поживо повидим. Има една така руска приказка. Общо взето така се получават нещата. Ами като цяло и още нещо искам да те питам и тук ще вметна, свързано пак с организацията, като вече ще намесим, нали, още хора и не само. Какво смяташ за така публичния, вече бих казал, саундтрак на организацията, който беше написан от нулата, създаден от студио Respect Records и студиото, в което сме в момента? По принцип е супер тези момчета да се фанат да го направят това нещо за теб, за организацията си. Идеята ми, мисълта ми на какво те докарва, като го чуеш. То даже не докарва е точната дума, а по принцип смяташ ли, че това може да стане символ на самата организация? Защо да не стане? Разбира се, че може да стане. На мен саундтрака си ми харесва, пасва си. Може, разбира се, може да се пробват и някакви други варианти, но винаги е възможно, говорено е с студиото и с изпълнителя и създателя Цветан Николаев. Така че винаги има опции за апдейти, за нови версии, подобрения, но според мен и оригинал си е много добре. Не би трябвало да има подобрение, а просто да си е така. Да. Момчетата се разбират от работа. Те мисля, че добре са го направили. Така че бих казал, че всеки, който има нужда от музика, съвети, композиция. И от звукозаписно студио. От звукозаписно студио, на което се намираме в момента. Винаги може да се свърже с тях и ще оставим информация за тях съответно. И като за финал, може би, имам едно предизвикателство малко за теб. Като един от първите ни гости и като началото на всичко това, да предадеш нататък по веригата какво е твоето желание и кого искаш да видиш като следващ гост и защо? Ами аз бих искал да видя като следващ гост моят най-голям конкурент, така да кажа, на хед, Димо. Защото аз смятам, че той много разбира от играта и както казах по-рано, той ми е лидер на нашата лига. Доста е уравновесен. Може много неща да помогне на аудиторията, която ни гледа, с съвети. Доколкото познаваме човек с доста добър бизнес работещ, той знае как се случват нещата. Да, просто наистина искам да видя той като ценя този стол, какво ще каже за организация, за така нататък, за всичко. Друг кой? На първо място ми е Димо. Тоест да се обърна и да кажа Димо, предизвикан си. Също така
Виж, аз ти казах, бих искал аз да се на този стол с Павел, но... Ами... Или пък... То не е невъзможно, така че може да му се отвори или да му се отправи на него едно предизвикателство и може би нещата, които се говорят в социалните мрежи, да се седнат и да се изяснят на място, лице в лице. Абсолютно. Което ще е един, може би, добър чалендж, бих казал. Но да, мисля, че Димо ми е така най-голям приоритет да седне тук и да каже той какви са му вижданията за нещата и за лиги, за турнири. Може би той вече ще донесе тъй като аз забравих да донеса купите. Да, със сигурност ще покажем за следващия част от подкаст Димо наградите. наистина неговите купи може да ги донесе, защото те са доста по-интересни от моите. Мисля, че някой няма той купа, която аз да я нямам. В интерес на истината, между другото, като говорим за тези купи, като за финал и да го кажа, той даже има една купа, която никога няма и да има втори път. Купа, която беше единствено произведена. Може би имаше един по-малък размер и по-нисък клас на подобна такава купа, но точно такава същата, доколкото знам, няма да има втора. И има нещо уникално в себе си. Мисля, че ще стане интересен подкаст с Кристиан Граматиков. Той мисля, че има доста какво да каже. Да се защити пред аудиторията и така нататък. Така да го разберем в случая, че да предизвикаме Кристиан евентуално, Димо или Павел за директен челендж. Също с Ванко мисля, че ще стане един добър подкаст, защото той е доста така в тези среди нашумял. Добре, от всички тези твои избори, кой е първият, който искаш да видиш? Първият ми е Димо, аз си го казах в началото. Димо ми е първият. Отправяме първото предизвикателство към Димо. Димо не ме мрази, далече си, но не знам какво ще правиш, трябва да дойдеш. Ще го намерим хубав хотел. Да, така да видиш малко Пловдив. Да. На Сковелева майка. Много ти благодаря за това участие. Радвам се, че прие поканата. Открихме нещата и продължаваме напред. Пък ще видим до къде ще стигне.